Здравейте! Това е нашия първи опит от поредицата ни да навлезем в науката с игри. За първият ни опит ще са ни нужни чиния, кибрит, монета, вода, чашка и хартия. Изливаме водата. И слагаме стотинката. Поле, опитай се да изкараш стотинката без да си намокриш пръстите. Но това не е възможно. Възможно е. Сега ще ти покажа. Нещо разлупство. Да. Палим хартията. И я вкарваме в чашата. И чакваме да се набори. Данки, пак всичко си много не служи. И сипваме. Каква е причината? Получава се вакуум, който измъква водата от чинията и монетата остава отвън. Довиждане! Това е всичко за днес!